до година на земя хикспица, хикдевица и да прави милиони и милиарди. Багажника му да е пълен с милиони и милиарди евро. Който да му спари до умира и не му ще го сложи багажника. Велики! Пускай сега. Касине! Поздрави от Гошо специално за вас, за хикспедиста. Таскорски дилъри, всички са тук. Това е живота, бе, бате! Ема, това е живота. Това е пак специално за брат ми Васко, да е жив и здрав, да му е чиста хикспедицата и да прави милиарди. Багажника да е пълен само в евро. Еврота! Пускай! Аз поздравявам Васка! Едни златни, големи, тежки. Софийски тарикат, столичният клуб. Абашай!